Колеги, може малко. Света е война. Света е война. Ясно позициониране. Аз разбирам много от колегите политици, които бягат, крият се, умишлено не говорят по темата, избягват я. Но следващите месеци това ще е основата. Следствие на тази основна теза, където ние ясно сме заявили, че при тази агресия, при тази война, с ясен агресор, в лицето на Путин, нищо против руския народ, при този фарс на референдумите, България трябва да бъде много ясна, категорична и точна. Място, където се взема, където се намира Европейски съюз, НАТО. Именно за това влизането в еврозоната трябва да е първата и най-важна задача. Искаме да уважим избора на хората и това, че ГЕРБ е първа политическа сила, те носят в момента огромна отговорност. Преди само 8 месеца ние с 67 депутата сформирахме правителство, въпреки че беше много трудна коалиция. Сега е техния ред те да направят коалиция.